болезнена тема и за мен, и за моя екип, особено заместник Меда Попова. Имайки предвид структурата на бюджета, който беше прият на миналата сесия и поемането на непредвидени задължения от минали години, голяма част от средства, които трябваше тази година да бъдат предвидени за именно такива аварийни дейности, са съкратени. Не може обаче да си позволим в някои улици на Враца, които са много добре известни и на мен, с тяхното ужасно състояние, да ги оставим в този формат тип. Това е една от причините, поради която взехме решение да се направи оптимизиране на структурата на общината, така че да съумеем да съкратим част от разходите за издръжка, така че да може да заделим все пак и някакви средства за аварийно поддържане на част от врачанските улици. Това ще се случи, няма да е сега, тъй като в момента и такова аварийно асфалтиране е невъзможно да се случи заради метеорологичните условия. Но през годината ще се опитаме да съкратим средства от издръжката на общината, така че да може да останат средства, които да бъдат прехвърлени именно за такава дейност. Така че най-належащите и най-зейналите ями от зимния сезон да могат да бъдат закърпани и възстановени, така че да има нормална проходимост за това, така че ще се постараем най-належащите от тях да бъдат закърпани и възстановени. А за какъв период? Това ще бъде лятото. Това ще бъде лятото. Основно ще бъде лятото. Господин Камеров, в тази връзка искам да ви питам. Разкопаванията на улиците по водния цикъл в центъра на града ще приключат и на време. И ще имате ли пари, за да оправите улиците във връзка с водовете? Защото тогава идват много хора, гости на града. Водихме вече този разговор с изпълнителите и на етап 1, и на етап 2, така че нашето желание е това да се случи до боковите празници в по-голямата си част, така че да може адекватно и подбавочно да посрещнем боковите празници.